Здравейте, приятели! Искам да погледнем едно общо четене за всички с въпроса: той ще се върне ли? Нека да направим едно общо четене, да видим към кого ще резонира това и всеки, който се познае в съответното видео, нека да вземе това, което дават като съвет индивидуално за всеки един. Така, нека да видим, той ще ме потърси ли? Той ще ме потърси ли? Този човек в момента само ви наблюдава в социалните мрежи, иска да е с вас, иска да има грижа за вас, да полага някакви усилия, но в момента той сам се ограничава от това. Ограничава се и е избрал да ви наблюдава само в социалните мрежи, без да дава поводи за открита комуникация. Ще се върне ли? Ще се върне ли? Абсолютно. Имате известие. Съвсем скоро време излиза известие, обаждане, комуникация. Можете да го срещнете в група на работа, който, нали, са си колеги или са в една среда. Излиза тук среща. Като цяло този човек е много важен за вас. Кармичен партньор ви е. Но самата му постъпка много ви е наранила. Това негово оттегляне и той сам се ограничава да не дойде при вас. Има едно самоограничение. Това ще му пречи, защото спомените и носталгията ще наделеят в него. Ще наделеят и той ще ви потърси. Абсолютно. Ето. Има оттегляне оттегляне от спомените, но като цяло пак ще се върне при тях, защото за него сте важен човек. Тези отношения измъчват както вас, така и него. Имали сте хубави моменти, хобита, предпочитания, едни и същи дейности, планове, мечти като цяло, но ще ви потърси любов. Завършва всичко с любов. Има от негова страна да поеме инициатива. Всичко, което мечтаете, то ще се сбъдне по звездата. Нека да видим период на това негово търсене. Кога ще бъде? Той ще се върне или той ще ви потърси ли? Да, ще ви потърси и то с извинение и не с агресия. Съвсем подхода му ще бъде много, много позитивен, много мил. Ще се държи добре до 6 като период. 6 дни, 6 дата, 6 седмици. Той ще ви потърси. Благодаря на всички, които бяха във видеото. За лична консултация можете да ми пишете на лично.